Пичове, UFC 321. Днеска е разкочен, слънчев, 25 октомври, събота. Фащите си неща да излизате навън, защото времето е разкочно и не се знае още колко такива дни ще имаме тази година. Да се върнем на UFC-то. Аспинал срещу Ган. 5 боя има в мейн картата. Първо ще започнем с това, че от страхотно българско време между 21 и 22 часа започва мейн картата, така че събирайте се, правете си пуканки, вадете бирите, защото UFC-то ще бъде яко до вечер. Да направим само един бърз така обзор на мачовете, кой ще бъде интересен, кой няма и кой къде ще бие, евентуално, ако мога да познаваме като миналия път на миналото UFC 3 от 3, направо съм бог. На това UFC ще започнем с Ракич, който отдават да не се справи кой знае колко добре, аз обаче него си го харесвам още отпреди. Някак не успява да блесне, когато всички очакват от него, но пък като цяло е стабилен, така well-rounded боец и мисля, че има добър шанс да победи в тази битка. Продължаваме с Волков и Алмейда. Алмейда повечето от вас помнят с това, че загуби от Къртис Блейдс. Честно казано, даже това UFC се бяхме събрали да го гледаме и точно рекламираха Алмейда колко е силен и как ще свърши чудесна работа и 10 секунди по-късно съдията спря мача и Алмейда загуби. Така че определено ключа му към победата е да свали Волков на земята, да намери начин да му скъси дистанцията и да си наложи неговия стил на игра. Да седиш с Волков в стойка не е добра идея, просто няма да бъде добра вечер за Алмейда. Въпреки че повечето хора казват Алмейда да бие, аз лично ще кажа Волков, защото него си го харесвам. И пиче си е як. Така че ме интересува какво казват. По принцип сме свикнали, като се бият борец и страйкър, бореца да бие. Нещата вече са малко по-комплексни и е твърде вероятно да видим Волков да си наложи геймплана и да успее дори да спре Алмейда. Но нека да видим. Следващия матч е Нурмагомедов, ако не се лъжа. Там лесна победа. Вероятно с decision, обаче не бих се изненадал, ако ще има някакъв стопич, но нека да видим. Дано все пак направят хубав матч. Опонентът е твърд, така че всичко е възможно. Всичко сме виждали да става. Но там изненади не чакаме. От следващия матч очаквам Маккензи Дърн да бие, честно казано, сравнително лесно. В отлична форма е, много поредни страхотни матчове направи Маккензи Дърн. Историята е яка, въобще гледайте Countdown, гледайте Embedded, ако имате време, гледайте каквото можете, не е лошо. Countdown не е нещо, кой знае какво особено, но пак има какво да се види, ако не знаете нищо за бойците. Което ни води до main event of the evening. Аспинал срещу Ган. Няма да лъжа, мисля, че Аспинал ще направи серия от успешни защити, защото е нещо, което невероятно рядко се среща в тежка категория. Човека е добре подготвен за всичко. Надявам се единствено да не бъде хванат на някаква странна ситуация, където адреналина да му изиграе лоша шега и да бъде оцелен от Ган, който е действително много опасен съперник. Мисля, че си е направил промените след мача с Джон Джонс, който
нека да не коментираме какъв състина беше позорно, но това беше преди повече от 2 години, пичове, 2 години и половина. За 2 години и половина човек може много промени да направи. Много земя може да научи. Много takedown defense може да дигне. Много чудеси могат да станат за 2 години и половина. Пробвайте вие. И сами ще се убедите. Но пък резултата пак ще е абсолютно неизбежен. Аспинал с победа или първи, или втори рунд. Ако трябва да залагам, може би бих заложил още на първи. Ще иска да си изпрати посланието. Което ние вече го разбрахме. Няма да бъдеш детрониран още много дълго време. Приятно гледане до вечера, пичо.